Здравейте хора, вие сте с Утре 16. Извиняваме се, че не сме качвали клипове от цяло лято всъщност. И нямах достъп до компютър. Сега както виждате сме в EA Web App, FIFA 15, пуснаха го вече. Ще отворим няколко пакета, които са ни безплатни. Надис вчера му се падна Хамес Родригес от такива пакети, така че да се надяваме, че се падне нещо хубаво. Така, започваме с пакет, който ни даде. Всеки ден дава между другото по някакъв бонус, може да е златен, сребърен пакет или някакви коинс. Добре, не започваме много добре, но за безплатен пакет супер. Така да видим какво ще се падне от първия пакет, който я и дала. Да видим. Ако Илани, не е чак толкова зле. Добър пакет. Втори пакет. Какво ще се падне? Айде, моля ви си, ей, плиз. Успино. Добре. Не се похожда. О, супер, супер. Добре. Трети пакет. Come on, EA. Зоте ли е това? Да. Вратаря на Холандия. Някакви чемистри карти ни се паднаха. Сега последния пакет. Какво ще се падне? Адорис. Добре, добре. Този човек играе много добре с глава. И ще направя някой склад и ще ви го покажа. Така, ето го състава, който ще започна в 15. Мисля да направя нещо между аржентинско и немски склад по-нататъка. Двата ми най-добри играчи са тези, Зарате и атакуващи халф на Шалхе. Така, събрах малко пари, махнах излишното, от другия акаунт си прехвърлих малко пари. Там ми се падна Янозай и още кой, и Брума от Галата Сарай, 91 пейс има. Продавах ги единия за 1,3, а другия за 1,1. И така, сега ще отворя един пакет, като за финал на този епизод. 700, първият ни пакет с пари на FIFA 15. Какво ще ни даде той? Моля се. Разочарован съм. Първи си пакет, фитнес за целият отбор, сигурно върви нещо. Така... Чеместри карти... може би ще променя схемата си, не знам. Ще видим. Благодаря, че гледахте, абонирайте се и приятен ден.